Госпожо Майдъл, какво място за България очаквате в Европейския съюз за следващите 5 години? Това, което за нас е важно като делегация от ГЕРБ-СДС, е, че първо нашият състав остана почти непроменен. Вече имаме натрупан достатъчно опит, достатъчно контакти, за да можем да направим така, че да отстояваме важните приоритети за България. Европейският съюз и европейските институции на всеки 5 години преминават едно обновяване. Това се случва и в българската делегация. Но за да отстояваме тези важни приоритети за нашата страна, на първо място ние имаме нужда от едно стабилно правителство. Ако имаме правителство с ясни приоритети, с ясни ангажименти, които може да поема по европейски теми, само тогава ние като евродепутати тук в Европейският парламент можем да достигаме резултати. И едно нещо трябва да е ясно, че един сам евродепутат няма как да направи тези промени. Знаете, Европейският парламент се състои от над 700 колеги. Затова най-важното, което една група като ГЕРБ и СДС може да прави е да гради мостове, да убеждава своите колеги и да търси партньорства по важни теми за нашата страна. Промените, които чакате в Европейския съюз? Това, което виждаме е, че Европейския съюз не прави резки завои. И това дава по-голяма предвидимост и стабилност на държавите членки. Само, че в същото време, когато имаме период на кризи, дали икономическа и финансова криза, дали е кризата след COVID, която икономиките ни претърпяха, дали е войната в Украина, ние много бързо успяваме да пренастроиме нашите политики. И точно за това и сега важните теми са за това как да засилим икономиката и нашата индустрия, и от друга страна как да засилим нашите отбранителни способности. Очаквате ли българската политическа обстановка да повлия на взаимодействието между нашите евродепутати? Първо трябва да кажем, че последните 3 години не помагат на България да отстоява европейските си цели и приоритети. Ако нямахме тази политическа нестабилност и невъзможността да има политически диалог под каквато и да е форма в последните 3 години, ние днес щяхме да бъдем членове на еврозоната, пълноправен член на Шенген, така както е Хърватия, защото преди 3 години правителството имаше ясни приоритети, които следваше и те можеха да бъдат продължени. Затова за мен няма нещо по-важно от това ние да имаме стабилно правителство, правителство с политически лица, да може да поема политически приоритети, с хора, които могат да поемат ангажименти, готови са да водят разговор, защото само тогава ние с нашите колеги тук можем да убедим нашите колеги. В крайна сметка едни решения като Шенген, те не са просто премахване на граница. Това е и политическо доверие, което ти се дава от останалите държави членки. Според вас Унгария може ли да промени посоката на европейската подкрепа за Украина? В последните седмици видяхме, че Орбан посети Русия, но той посети и Украина. Това, което виждаме е, че в крайна сметка в последните години Путин се опитва да направи така, че Европа да не бъде единна, само че какво се случи? Нека да погледнем. Направи така, че Финландия и Швеция да се присъединят към НАТО. И с това в момента имаме много по-близка граница, натовска граница с Русия. Направи така, че Европа да увеличи средствата, които отделя за отбрана, както на европейско ниво, така и държавите, които са членки на НАТО. Това преди 10 години беше абсолютно немислимо. Това са само няколко от множеството примери. Затова всички тези действия на Путин, с които той смяташе, че ще ни разедини, всъщност ни обедини и направи по-близки. И затова всякакви опити, които Орбан би имал в същата посока, всъщност те водят до точно обратното. Последно, за вашата работа в Европейския парламент. До сега технологиите бяха ваша тема. Очакваме ли да продължите също този път? Да, разбира се. Темата е дори още повече на дневен ред в европейските институции, но не само както и за гражданите, така разбира се и за европейските компании.
така че ще продължим работата. Това, което бих искала, е тази тема да има по-голямо отражение в нашата страна. И какво имам в предвид? Само преди дни видяхме, че една от големите технологични компании ще отваря свой дата център в Румъния. Преди 2 години и половина друга голяма технологична компания отвори огромно представителство в Гърция. Ако ние имаме стабилно правителство, отново пак казвам, с ясни цели, можем да използваме не само контактите, но и влиянието, което имаме, за да поставим България на картата на тези технологични компании.